Hello! Здравейте хора, аз съм Талия Шпиге и днес ще покажа да си направите ваше собствено интро. Знам, не съм снимала доста дълго време, но реших най-накрая да снимам един епизод. Така, първото нещо, което трябва да направите е след като сте готови, трябва да цъкнете да търсите. Влизате в Google и пишете Панзоид. Ето ви го Панзоид и трябва да цъкнете ето това, второто. Трябва да цъкнете Панзоид от ClickMaker 2, а трябва да цъкнете ето това. Също ще има линк долу в описанието за този сайт и тук си избирате интро. Примерно сега ще дам на второ и вие сте си избрали вашето интро, има и с плътта. Сега, примерно ви казвам, каквото си искате да пишете, ето, примерно 3. Така, и тук търсите, но не ви харесват. Сега, примерно ви казвам, избирате някакво интро и цъкате на избраното интро, примерно My Best. Така. И тук няма нищо, защото е бастато. Тук има само такива. Дайте нищо да е такова само. Само такива е. Ой, ало. Бе, как ти иде? Това не го гледайте, защото нищо се направя. И ако няма ги толкова. Пишете Панзоид. Така. И си избирате интро. Примерно това. Аз си избирам това. И цъкате Open in ClickMaker. Open and ClickMaker. Цъкате го. Отваряте го, нали? Така. Само да видим нещо. От камера няма така. Това е. И чаквате да се заради. След като ви се зарадил, цъкате окото. И цъкате... That I found myself a cheerleader. И то няма звук, както и да е. She is always right there when I need her. Not really close up. И примерно не ви харесва това и цъкате това. Сега. Нека обаче направим това. И давате тук. И това е вече интро ви харесва и трябва да цъкнете ето тук. Обаче нали лаги и няма лад. И хора тук не трябва, защото това е клик. Лад. Браво! Сега нека да отворим тук, тъй като ще търси още някой, тъй като това беше тук. Така, избирате си ето това примерно. Хоп, така и цъкате пак Open ClickMaker. Така. Тези, които не знаят как да направят това, така. За тези, които ето сега тук го обработват. Как искате да ви се казва нея? Примерно BG. Ето вече ви е BG-то. А тук пишете Tilex PVP. Така. И го пускате. Твърде е голямо. Както виждате, да, ето отрязано. И това няма да е, тъй като това е твърде отрязано. Ето това. GG. Easy. Лад. Баси и тръпа. Сега това да е трудно да го видя. Това е интро 2017. Добре, избирате си едно интро. Ето, примерно Your Name. Интро, което да пише Your Name или само Name.
Ако пише само name, пишете цялото си име. Ако пише примерно your name, пишете, ето, първо го виждате. След това цъкате на това квадратче и ето, както виждате, трябва да махнете, напишете тук. Там пишете Tilex PvP, а тук, примерно, Беки. Казах Беки. И после махате your name и name. След това спирате клипа името и ако ви е харесало, трябва да цъкнете на ето тази чертичка. Тук искате какво да ви е балансирано, да е по-малко, да е по-голямо. Аз сега ще го направя на... Така. Чакате тук. Изчаквате примерно. 25. И сега следващия нещо, което трябва да направите е да така, цъкате на едно линкче, което ще е линк 2 долу. Да, долу. Най-долу. Ще е най-долу, така че направете, цъкнете го и ще ви изпрати в този сайт. Така. След това, ето тук ви изписва ето това. Линка към видеото, което искате да направите. Но вие няма да го правите това и цъкате на ето това. Онлайн видеоконвектор. Така. Изпраща ви тук и ви трябва, след като вашето интро е готово, ако не лагиш толкова 6 минути, трябва да цъкнете ето това. Convert a video audio file. Така. Сега трябва да влезете ето тук в тази и да напишете ето това. Процента, дата, процент. И дата. Сега след това търсите и трябва да цъкнете Location Disk D, да намерите интрото, което сте изтеглили. Аз съм изтеглил едно яко интро, което е за 30 съба, което още не съм качил. И сега ще го именно дропнем. Така. Сега тук преминавате това интрото на Select and Drop or Drop File. Трябва да ви се зареди ето това и цъкате. Тук избирате формулата. Аз избирам това винаги, тъй като това е най-хубаво. И чакате докато интрото ви се изтегли, така. Трябва да се пъти в този сайт. И пак онлайн видеоконвектор. И download. В момента съм от телефон, само да кажа. Обаче открих приложение, с което да съм от компютър на телефон. Да, в момента съм на телефон и вие би трябвало да виждате мишката и да чувате как кликам, защото има мишка симулатор. Да. Цъкате Open видеото. И видите как ми се е получило. Тъй като аз мисля, че интрото е доста яко за 30 съба. И ако това зареди повече. Така, ето го. Цъкате го. Цъкате го. И чакате да се изтенлира, ако... Ето, play. Да, тъй пак лаги, защото... Бе, хора, сега ще контрола
Да, тук може да играете и Майнкрафт напълно като на компютър. Да, ето. Сега това трябва да е спряно и това махам, така и цъкате. След това цъкате плей. Стига бе лак! Това е ето, което се беше за 30 съба. След това трябва да си имате жичен кабел, който да го сложите в телефон. Но ако обработвате от компютър, просто ще ви трябва една програмка наречена Vegas Pro. Но ако от телефона, трябва да вкарате кабела. И след това, след като сте го свързали с компютъра, трябва да цъкнете на вашия телефон. Тъй като моя Lenovo A536, там на телефона и папката, в която искате ви да обработвате. Тъй като аз нямам на компютър, но без обработване. Така. И търсите тук Power Direct. Там, където искате да ви я сложим. След това пренасите видеото и цъкате Yes. Така. Сега влизате в папката, където пише Power Direct на телефона и търсите интро. След като ви сте открили вашето интро, трябва, ако искате да обработвате и сте си изтеглили Vegas Pro, тя също се тегли от Замунда, цъкате банани и търсите Vegas Pro. Ето ви го, Vegas Pro, най-новата версия, както знаете 13.0. Да, това е с, примерно, не трябва компютър да ви е включен. Приложението се казва Candy Master. Обаче той трябва да го изтеглите на компютър и после го прехвърлите на телефона, тъй като аз го имам на компютъра. Но сега, както виждате, това е истинското приложение. Представлява се иначе на компютър, обаче също си игра в бета на телефона и прехвърлям работи от телефона на телефона. Тъй като... Сега, тук трябва да тъкнете Yes и да ви заредят прожектор. Да. Това го махам, тъй като не ми трябва и цъкате ето това, Open. Так. Сега цъкате на Location Disk, Enter Download и това. Така, това. Цъкате Open, така, Enter-то. И после давате ето това. Само да видя къде беше. Тук качите, после вие трябва да го сейфвате. Примерно тук трябва да го сейфвате. Като цъкнете тук и цъкате ето това видео. Не това. Не, казах това. Да. Сега, тук вие трябва да пуснете това. Така. След това трябва да цъкнете тук ето това. Така. И вече се го сейфали. Ето, тук цъкате X и цъкате You don't want to save. Влизате в на DiskPC, там където са ви интротата, Interdownload, тук и сейф. Така. Това интро вече ви е сейфано и цъкате Close, тъй като не искате да го купувате. Така. Тук, след като ви се изтеглило интрото, трябва да цъкнете Download your video. И ще изпрати този сайт. Ето този сайт. Така, този телефон колко ли трябва да представя. Сега, тук цъкате Show in the folder. Така, това сте го изтеглили и
Тук пак правите същата процедура, цъкате това, онова и така. Пак ще го обясня на тези хора, които не гледат клиповете ми. Или така. Лично благодаря много за 30 абоната. Наистина много ви благодаря. Тъй като това е първият ми YouTube канал. Но след като ми е първия, това са първите ми 30 абоната. Значи в момента имам 32 абоната и всички хора искат да ми лайкват клиповете. Но хора, да, изключително много ви благодаря за 30 абоната. Същото, което сега ще направим, е едно нещо, което вие сигурно няма да го видите, но още и ви няма това да го видите, тъй като аз сега ще го правя на телефона, докато ми се изтегли. Така. Нека да видим едно нещо. Така. Ако това не лагиш толкова, колко ще изтегли. Така, и след като ще се изтеглил, пак, нали, отваряте го, опънем това, виждате ентерто. Като ви е готово и това интро, трябва пак да цъкнете. Ето процента, процент. Дисписи. Телефон. Къде си петел? Петел бе? Нямам материал. Нека сега да видим нещо. Така. Така. След това тук изписи и пак търся проклетото нещо. Така. Сега, ако знаете някаква програма, с която мога да снимам, освен аз Screen Record Mobizen, тъй като аз Screen Record съм трябва телефона да ми е най-новата версия. Що не? Моля ви пишете, тъй като знаете, нали? Ако не, да сте живи, да сте здрави. И защото този проклет телефон не иска да ми хвани към компютъра. Сети се. Съм се пуснала нещо. Заради. Ето и сега цъкате телефона, пак памет. После цъкате папката, в която искате да ви. Аз винаги съм зареждал Power Direct и това. Тук yes. И да. Хора, това ще бъде на този клип. Мисля, че стана доста дългичък, 20 минути, да. И да, хора, това ще бъде на този клип. Надявам се ви харесат мен. Довиждане и чао!